Както беше в дебютните 15 секунди на среща. Центрира в наказателното поле. 1 на 0 за Добруджа. След само 5 минути игра. Лукас Кардосо е голмайсторът за жълто-зелените. Отбелязвайки третото си попадение от началото на сезона. След като се разписа в два пъти. Срещу отбора на ЦСКА. Преди два кръга. За отбора на Добруджа. Центриране в наказателното поле. Андриан Димитров. 2 на 0. Ето че нападателят да се върне в двубоя. Те първа предстои да разберем. Ето първата ситуация през втората част за футболиста на Николай Жечев. И топката е в вратата. Никола Гилин намалява изоставането на гостите. Само минута след старта на второто полувреме. Ето че от нищото футболистите на Николай Жечев. Кардосо. Има ли засада на Петър Георгиев? Той успя да се освободи позиция, от която да стреля. И 9 минути след старта на втората част Добруджа възстановява аванса си от две попадения. Дебютно попадение за Петър Георгиев през настоящата кампания. Възможно за Петър Георгиев да направи резултата 4 на 1. И това се случва. Второ попадение за номер 75 в състава на домакините. И след 60 минути игра Петър Георгиев. Подаването е към Джорджо Димитров. 5 на 1 за Добруджа. 20 минути преди изтичането на редовните 90. Появилят се от резервната скамейка Джорджо Димитров. Успява да се разпише, вкарвайки второто попадение. Изиграване на футболистите на Танас Танасов. Велислав Бое. Възможно за Добруджа. 6 на 1. Перфектно развито нападение на домакините. И в 83-та минута Джорджо Димитров отбелязва второто си попадение от началото на двубоя. Радости по трибуните на стадион Дружба в Добрич.